Здравейте, ето новините от войната в Украйна днес. Украйна се подготвя за ново руско настъпление. Ситуацията в страната отново влиза в опасна фаза. Десетки хиляди руски войници са струпани на границата с Сумска област, нещо, което все по-ясно звучи като заплаха за ново голямо настъпление. Украинският президент Володимир Зеленски предупреди, че Москва се готви да удари със сила, каквато не сме виждали от месеци. Но Киев не стои безучастно. В последните дни украински части и техника бързо се прехвърлят към Суми. Градът и областта се превърнати в новата бариера срещу руските амбиции. И всичко това се случва, докато светът се уморява от войната, а Европа все по-често се чуди, защо трябва да помагаме на Киев. Град Суми, разположен само на няколко десетки километра от руската граница, се превърна в новия символ на битката за бъдещето на Украйна. Макар че мнозина в България може би не са чували много за него преди началото на войната, днес името Суми звучи все по-често световните новини, като ехо от една все по-ожесточена и безмилостна конфронтация. Суми вече не е просто географска точка, той е бариера и предизвикателство. Украинското командване добре осъзнава, че ако руснаците успеят да пробият тук, ще получат директен път към Харков, а оттам и към сърцето на украинската индустрия. Затова украинските военни спешно прехвърлят подкрепления и укрепват отбраната на Суми, защото ако този град падне, пада не просто един регионален център, а символът на надеждата и упорството на украинския народ. Тази нова фаза на войната носи със себе си колосални рискове, но и вдъхновение. От едната страна е руската военна машина масивна, добре оборудвана и решена да пробие. От другата – украинската армия, която не само трябва да задържи фронта, но и да покаже на своите граждани, че все още има сили да се съпротивлява. Суми е вече повече от град. Това е изпитание за волята на украинците и за готовността на Европа да ги подкрепи. Това е битка за всяка улица, всяка ферма и всеки мост. Това е емоционална битка за семействата, които не искат да станат бежанци, за децата, които още вярват, че в училище ще се върнат учители, а не войници. Руската цел в региона около Суми далеч надхвърля идеята за създаване на просто буферна зона. Да, буферната зона е част от стратегията, идеята е да се създаде пространство, което да държи украинските сили на разстояние и да намали риска от украински удари срещу руска територия. Но това е само видимата част на айсберга. В Суми хората живеят в сянката на нова заплаха. Те знаят какво значи руски мир, разруха, бомбардировки и глад. Но в същото време в очите им има и твърдост. Това е трагедията и величието на тази война. Украинците нямат право на умора. Всеки метър, който губят, е ново бомбардирано село, ново семейство, което трябва да напусне дома си. И докато украинските части се окупават, в Москва звучат арогантни думи. Украйна ще загуби Суми, Харков, Одеса и още градове, казва руският депутат Картаполов. Или ще подпишат мир при нашите условия, или ще ги изтрием от картата. Тези думи са като нож и илюстрация на безпощадната логика на Кремъл, която превръща хората в пионки на геополитическа дъска. Истинската цел е много по-мащабна. Русия вижда Суми и цялата Сумска област като ключов плацдарм за по-нататъчно разширяване на своето влияние. След Суми, пътят към Харков и дори към Днепър остава отворен, а това са региони с критично значение за икономиката и отбраната на Украйна. Ако Русия успее да затвърди контрола си над тези територии, това би поставило Украйна в още по-тежка ситуация и би отворило вратата за нови преговори от позицията на сила. Руската риторика също говори ясно, това не е просто тактическа операция. Кремъл иска да покаже, че може да разширява своята зона на контрол, че може да диктува условията на бойното поле и да подкопава вярата на украинците в бъдещето. Суми се превръща в символ не само на военна агресия, но и на психологическа война, да се пречупи духът на съпротивата и да се наложи нов ред в региона. Но има и още един важен аспект – ресурсите. Регионът около Суми е богат на селскостопанска земя и стратегическа инфраструктура, железопътни линии, пътища, заводи.
Русия добре знае, че ако успее да окупира Суми, ще получи не само военна преднина, но и контрол върху част от икономическия гръбнак на североизточна Украйна. Това ще даде допълнителен натиск върху украинската икономика, която и без това е подложена на огромен стрес. Затова руската цел е двойна. От една страна да се създаде буферна зона, която да облегчи натиска върху руската територия, и от друга да се поставят основите на по-нататъчна експанзия, която да отслаби украинската държава. Суми е първата стъпка в тази по-голяма картина. Сега всичко зависи от това дали украинската отбрана ще устои на този натиск. Защото в Суми се решава не само съдбата на един град, а и дали руската армия ще получи нов трамплин за агресия или ще бъде спряна точно там, където Западът и Украйна се надяват да бъде отблъсната завинаги. Европа и целият Запад се оказват в поредна ситуация, в която бавната реакция става ахилесовата пета на подкрепата за Украйна. От самото начало на руската инвазия Украйна разчиташе на помощта на западните държави финансово, военно, политическо. Но всяко забавяне, всяка нерешителност в изпращането на оръжие и в затягането на санкциите дава на Русия време и пространство да действа. В момента, докато руските сили атакуват Суми, Западът отново демонстрира своята мудност. Въпреки че се говори много за солидарност и за непоклатима подкрепа, практическите действия често се бавят. Страни като Германия, Франция и дори САЩ водят продължителни дискусии, вместо да реагират с нужната бързина. Доставките на боеприпаси, ракетни системи и друга техника, от които Украйна спешно се нуждае, се проточват с месеци. Този проблем не е само в логистиката, той е и в политическата воля. Вътре в ЕС и НАТО има различни интереси, които забавят колективните решения. Някои държави все още се страхуват да провокират Русия твърде силно, други пък се опасяват за собствената си икономика и вътрешна стабилност. И докато западните политици броят гласове и търсят компромиси, Русия продължава офанзивата си. В този контекст Суми се превръща в тест не само за Украйна, а и за самия Запад. Защото украинската отбрана зависи от свежата подкрепа не само в оръжие, но и в информация, финансови ресурси и дипломатически натиск. Ако Западът продължи да се колебае, Русия ще използва всяка слабост, точно както направи през 2014 година и в началото на пълномащабното нахлуване през 2022 година. По-широкият проблем е, че в очите на Кремъл тази бавна реакция изглежда като слабост. Русия вижда в западното бавен шанс да наложи своя дневен ред, било чрез военна сила, било чрез политически натиск върху западните правителства. Колкото по-бавно Европа се мобилизира, толкова по-уверено действа Москва. В дългосрочен план този бавен Запад подкопава не само отбраната на Украйна, но и собствената си сигурност. Защото ако Русия успее да наложи волята си Суми отвъд, това ще покаже на всички в Европа, от балтийските държави до Балканите, че Путин разчита на инерцията и нерешителността на Запада. И тогава вече няма да става дума само за Украйна, а за самата способност на Запада да се противопостави на агресията. Как ще завърши всичко това? Никой не знае. Нито украинските командири, нито западните анализатори. Но едно е ясно, след Суми идва Харков, а след Харков идва самият Киев. Украйна няма друг избор, освен да се бори. Защото компромисът винаги свършва зле. Това беше от нас, уважаеми зрители. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате най-новите актуални новини. Чао и до скоро!